Имало едно време. Библейски приказки. Приказка за сътворението на света. Имало едно време, когато е нямало нищо. Нито земя, нито небе, нито слънце, нито звезди, само тъмнина и тишина. Но Бог решил да направи света и каза: да бъде светлина. И светлината се появила, денят и нощта за първи път застанали един срещу друг. На втория ден Бог разделил небето от водите и синето небе се протегнало като огромна завеса. На третия ден водите се събрали и се създадоха моретата и океаните и се показала сушата. Земята се облякла в трева, дървета и цветя, всичко зелено и красиво. На четвъртия ден Бог поставил светлината. На четвъртия ден Бог поставил светилата, слънцето, за да свети денем, луната и звездите нощем. На петия ден Бог изпълнил моретата с риби, а небето с птици. На шестия ден Бог създаде животните, големи и малки. И като видя, че всичко, което е създал, е добро, извикал Исус Христос и Святия Дух и казал: елате да създадем човек. Виждате, че всичко, което създадохме, е много добро, но няма кой да разказва тази история. Кой ще пази спомена за нашето сътворение? Затова ще създадем човека да има разум, за да разбере красотата на света, който създадохме. Ще му дадем глас, за да разказва, да хваля и величае делата ми. Бог взе пръст от земята и създаде човека и го нарече Адам. Но когато видя, че на човека му е много скучно сам, той го приспа и взе едно от ребрата му и направи жената и я нарече Ева. И така Бог създаде човека, мъж и жена ги създаде. Даде им собствени гласове, за да пеят и разказват истории и споделят мисли за великите Божии дела. И на седмия ден Бог си почина радостен и удовлетворен от всичко, което е направил.